Здравейте! Казвам се Милена Антонова и съм екскурзовод от Съюза на екскурзоводите в България. Тази година Варна навършва 100 години от обявяването и за морски курортен град. В тази връзка днес ще ви разкажа за хотелите от първата половина на 20 век, намиращи се в района на Централна жп гара Варна. Централната железопътна гара Варна е от изключителна важност за транспортната свързаност на града с останалата част на страната. Чрез железния път в миналото до тук са се придвижвали стоки, а също така са пристигали и много пътници. С развитието на Варна като морски курортен център, с влак до града са пристигали много курортисти. През 20-те и 30-те години на миналия век във Варна отварят врати много нови хотели, летни вили и пансиони, които посрещат и осигуряват настаняването на гостите на града. Подобни сгради са издигнати на различни места в града, но също така предприемчиви варненци не пропускат възможността да си построят здания, ползвани в миналото като хотели, в съседство на жп гара Варна. Район, който е в близост до пристанището и варненския плаж. Сред хотелите, които функционират от този период, се откроява и хотел Борис. Сграда с импозантна архитектура, съхранена и до наши дни. Построена през 1914 година и разположена на улица Цареброд. Улица с ясно отчетлив търговски характер. Хотелът някога е предлагал удобно мебелирани стаи с едно, две или три легла, магазини и кафене на първия етаж. А с лице към днешния площад Славейков и близост до началото на главната улица Пресла, отварят врати и много нови хотели. Някои от тях с по-скромни размери, други по-големи и впечатляващи. Един от тях се наричал Цареград и се намирал на ъгъла на някогашната улица Манчестър, в близост до тогавашния хотел Берлин. Гостите на града са имали възможност да избират според предпочитанията си. Улица Преслав с многото си магазини е била привлекателна точка при избора на хотел от страна на гостите на града. Нещо повече, тя пресича и старинната част на Варна. Днес в този район се намират една немалка част от забележителностите на града. В това число и величествените останки на големите римски терми на античния Одесос. Част от музеите на града са разположени в близост, също така и старинни храмове и други. Не е очудващо, че и днес в този район могат да се намерят нови хотели, продължаващи традицията от миналото да посрещат и настаняват гости в тази привлекателна част на Варна. И днес туристи, пристигащи във Варна с влак, имат възможност да направят избор на хотели още и при излизането си от жп гарата.